В деня на будителите, работещите в сферата на културата, излизат на протест. Недоволството им е срещу ниското заплащане на специалистите в целия сектор. Повече по темата ще ни разкаже Анелия Джамбаска, която проследи пресконференцията на синдикатите. Добър ден! Добър ден! 11 000 души от сектор култура очакват увеличение на заплатите, а това ще бъде възможно с гласуване на 86 милиона лева допълнителни средства в бюджета. Другото, за което настояват те в дългосрочен план, е бюджета за култура да бъде 1% от общия бюджет, или иначе казано около 2 милиарда лева. Активните протести започват още на обяд. В София те ще бъдат пред столичната библиотека, където ще бъде миние, а в цялата страна театри ще спрат да работят безсрочно, докато не получат удовлетворение на своите искания. До мен сега е Росен Белов от Театър София. Какво казват вашите колеги от страната? До кога ще протестират и под каква форма? Ние сме готови да протестираме колкото е необходимо, както каза и Христо Мутафчиев. Въпросът е, че най-накрая властимащите трябва да обърнат внимание на сектор култура. Тук не става въпрос само за театрите, искам да обърна внимание. Тук става въпрос за читалища, за галерии, за музеи, за филхармонии, за симфониети и така нататък. Тези хора, които са отделили целия си живот, за да бъдат будители, да образоват, да култивират нашето присъствие в този така напрегнат свят, са поставени в ъгъла, поставени са на колене, забравени са от властимащите, принудени са да мизерстват в недобри условия на труд, в студени, запрашени пространства. Това са театри, галерии, читалища. Тези хора трябва да получат не само достойно заплащане за труда си, но да получат и средства за дейност, както каза и Христо, както смятаме и абсолютно всички колеги. До този момент имате ли подкрепа от страна на тези, от които зависи да получите средства? Чухме доста критики към министъра на финансите. Те първа ще се търси подкрепа, те първа ще се обсъжда бюджета за следващата година. Но мисля, че цялото общество трябва да застане зад тези хора, зад тези будители съвременни. Така че се надявам, освен журналистите, надявам се и обществото да заеме най-накрая една наистина зряла и разумна позиция, да защити своите хора на културата. Кратко да кажем, до кога ще продължат протестите? До момента, в който нашите искания бъдат удовлетворени. Обсъждали сме с Съюза на артистите, затваряне повсеместно на театрите. Обсъждали сме дори да се спрат всякакви дублажи на филми в телевизиите. Така че просто трябва най-накрая да се обърне внимание. Благодаря ви много за това включване. Намеренията на хората, заети в културния сектор, са сериозни. Те ще продължат да протестират, а ние ще проследим протестът тук в София. И както казахме и малко по-рано, протести ще има в цялата страна. Информация на Анелия Джамбаска. Благодарим ти.